Здравейте, аз съм Никола Чалъков, автор на Изпитанието на Розаро. Днес ще си поговорим за това как са били оформени тоалетните в автентичните средновековни замъци. Може би не сте се замислили за този въпрос. Това да живееш в замък, значи си от по-заможните слоеве на средновековното или фентази обществото. И самите замъци са били построени със свои вътрешни тоалетни, което предполагам е било така луксозна екстра на времето им. Намираме се в замъка Шонбург, който е в Германия, на река Рейн, построен някъде около 11 век, и ще ви демонстрираме тук една автентична тоалетна. Първо минаваме през една съвременна баня с съвременна тоалетна, но тя не ни интересува в нашия случай. Продължаваме сам, където отвъд това малко балконче е и нашата автентична средновековна тоалетна, все още съвсем функционираща. Ето насам в дъното на коридора има прозорче за вентилация и приятна гледка. Тук има някаква ниша, може би човек да си държи неща, например тоалетна хартия, каквато през средновековието не са използвали. И така, ето тук е седалката, всичко е много луксозно, има капак на тоалетната чиния, който вдигате и после сядате и ето надолу това е, да го наречем канала. И всичко отива няколко метра или няколко десетки метра надолу, където някой ваш слуга трябва да почисти съдържанието на тоалетната. Може би си спомняте една известна сцена от една книга, една фентази книга, където едно джудже, един син, застрелва баща си с арбалет, който си седи мирно и кротко на една такава тоалетна. Която случка, между другото, е вдъхновена от съвсем истинска история от един замък в Словения. Но за това ще си поговорим някой друг път. Надявам се, средновековната фентази туалетна история да ви е била интересна.